Тази песен с
Така.
Хайде сега да решим бързо кръвен живот. Първо да прочетем коя буква имаме, коя думичка имаме в средата. Сега първо тихичко всеки на ум да си погледне буквичките и да се опита сам на ум да се прочете. Готови ли сте? Да. Почваме всички тогава. Внимавай. Ученик. Добре. Ученик. Всички ще бъдете ученици. Но тук сега има един ученик сам. Сега да видим колко стрички има в тази дума. Я служите алгебрчето под вратичката. Пак да кажем. Ученик. Колко са стрички? 3. Браво! Сега, щом стричките са 3, колко са гласните? Колко са гласните в думата? Щом стричките са 3. Казахме, че колкото са стричките, толкова са маги. Гласните. Значи гласните са 3. Борко, коя е първата гласна? Гласна. Коя е първата гласна? Нали? У. Браво, ето я. Втората гласна. Браво. Третата гласна. Стоян. Браво, Стояни. Добре. Тихо. Кой се не Стоян? Я сега да видим буква. Чакай да видим, да питам аз. Митко, тази буква коя е? Гошко? Браво! Тя е? Съгласна. Знаеш ги, бе, ти просто се забави малко. Знаеш ги? Живко, тази буква коя е? Но. И тя е? Гласна. Съгласна. Вече гласните ги казахме. Кажи ти, коя е ето тази буква? Карлос, тази буква коя е? Браво. Това е твоята буква. Добре. И сега трябва да решим кръстословицата. Значи, на първия ред трябва ни дума с 4 букви, от които втората да бъде У. Кой е готов? Есин. Кола. Сега чакай. Защото ние сме решавали различни варианти на кръстословица, те сега малко трябва да речат. Сега, тези последните не виждат. Седни първата. Седните долу. Седни ваните. Така. Седни. Седни казах. Айде сега. Погледнете ме. Варианта е следния. Тук, долу, имаме думи, които трябва да поставим в тези тук квадратчета, в тези схеми. Разбрахме ли се? Значи търсим 4 буквена дума тук долу, в която втората буква е У. Кой е готов? Сиана. Коя е думата? Чакай, ела тук. Коя е? Тя вече е прочете. Тази. Кажи. Силно. Търсят всички. Дума. Дума. Добре. Търсете втората да бъде с 3 букви. Втората Ч. Така. Айде. Там кой се крие отзад? Стефания. Тебе ела тук при мен. Ела тук при мен. Самчо. Дадете място на Стефи. Коя е думата, Стефи? Ела да ми покажеш. Нали ли? 3 букви, втората Ч. Търси, къде е? Коя е думата? Можеш ли да я прочетеш? Кой е готов, Иван? Уча. Уча, браво! Добре, хайде третата дума с 5 букви, втората Е. Хайде, Амелия, хайде, чути.
Следващата дума е 5 букви, третата Н. Карлос. Коя е? 5 букви, третата да е Н. Намери ли? Търси третата, да. Можеш ли да прочетеш? Добре, Чанка. Хубаво. Така, тук имаме 5 букви, последната И. Казвай. Тази. Може да я прочетеш? Давай. Изключете си телефоните, моля. Да. Бързо казвай гласата. Букви. Браво. Така, последната започва с К и е 5 буквена. Започва с К. Не си я намерил, пък бързаш. Айде сега. Давай да четем. Веднага казваш гласата. Айде пак. Браво! Добре, с кръстословцата идете с коментар да не сме една песичка и продължаваме с друга игра. Вече сме съвсем спокойни. Пишем, числи, значи, колелца. С радост пяхме и мечтахме за най-красивото света. Sezon
Сега, вашата любима игра Судоку. Да, уточним правилата. Тук за момичетата, да последва в една колонка, тук момичетата по един, тук са момчетата. Който се по един за друг. Иване, къде оставаш? Кой е пред? Защо? И така. Не, няма никой да започва. Наредеш се. В колонка по един. Сега да видим, можем ли да спазваме реда. Можем ли да спазваме ред? Така, започваме. Всеки трябва да напише по един знак, в което ще избере Судоку. Вземайте тефеширите и започвайте. Внимателно. Да си припомним ли правилата, докато пишете, аз ще казвам. На всеки ред трябва да се намират и на всяка колона и трите знака в този голям квадрат. И да не се повтарят. Който е минал, да дойде отзад. Ей там, се седите, ей там първо. Ти минали? Ама вие трябва да се че още един път, защото няма да спознавате повече да се не всички по два пъти. Искаш да виж толкова? Може да си силна. Делай. Внимавай. Да, Кристияни, изтъпкай го това и го направи както трябва. Кристияни, сядай. Борка, ти минали да дадеш? Ето ще се сега, после ще седне го местата. Няма да сме местата сега малко, чакай. Няма нищо. Момичетата свършиха ли? Сега седнете момичета на тази страна, момчетата или всички да се седнат където искат, но ще изберем един по трима, които ще проверят. Чакай малко. Значи, от момичетата нас отива да провери първия квадрат долу. Стела отива да провери квадрата горе. И Меле отива да провери квадрата долу в дясно. Ти отиваш да провериш и този долу. Ти отиваш да провериш и този долу. И ти отиваш средния горе. Всички да седнат. Момчета, имате право за гъбичката да изтъркате и да поправите, ако имате грешки, защото после момичетата с червено ще изтъркат.
Така. И сега Йоан отива да проверява на момичетата, имат ли грешка, а пък Габриела на момчетата. Дари, какво ще дадеш? Има ли? Не. Браво. Я да видим тук. Габи, има ли? Има. Какво е това? Няма нищо, това си е опит. Габи, как е? Няма, нали? Добре, браво! Хайде, бурля, аплодисменти! Продължаваме назад. Straszny, straszny, jeśli
Запознати сме с правилата за улично движение. Пресича се на зебра или зелен светофар. Върви се само по уличния тротуар. Приказки, песни, игри, забавления. Всичко се случва в нашето детско заведение.
За всички хубави моменти, които ни подарихте през време на брака. Пожелаваме ви на добър час в първи клас. Надяваме се да бъдете добри, но никога да не забравяте детската градина и вашите приятели. И наистина се надяваме да помните добро и нас. Скъпи родители, благодарим ви, че ни се поверихте и ни поверихте най-милото си. 4 години не са никак малко. Вашите деца израснаха с нас и не устаряхме с тях. В стремежа си да направим само добро, ако някъде сме допуснали грешка, молим ви да ни простите. Благодаря ви. Здравейте отново, дружина. Рождество е тържествен и ви моля да запомните и да носите в сърцето си този речь. И да не забравяте, че първите думички, първите стъпки, първите игри, първите приятелства са били детската градина. Ние много ви обичаме и за това ви подкрепихме през целия този път през 4-те години, които вие крачка по крачка вървяхте по чудната пътека на живота. Сега вече имате много знания, имате много приятели, имате подкрепата на вашите прекрасни учители и неделки, които се грижат за вас. Пожелавам ви и аз на добър час и позволете да ви поднесат тези удостоверения, с които вие ще постъпите в първи клас. Уверена съм, че вие с китката здраве ще вървите по пътя
на знание. Обичайте се, подкрепяйте се, бъдете приятели и съхранете всичко добро, за което сте ви научили. Уважаеми родители, надявам се, че и вие изживявате същото вълнение. И нека наистина продължиме и съхраниме доброто и хубавите спомени, които имаме. Благодаря на колегите за грижите, които положиха през тези години. И да продължим празника, нали? Да сложим усмивката, защото все пак всички сме приятели, нали? С усмивка става по-хубав деня. Така и знанието по-лесно ще го проверяваме. Марти.